Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Изведоха директорката на басейнова дирекция с белезници. Малко по-късно закопчаха и служител на НАП. Здравейте, пловдивчани, вие сте с добрите и лошите новини от днес, 24 февруари. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Съобщение на Окръжна прокуратура Пловдив. Уведомяваме ви, че по досъдебно производство на Окръжна прокуратура Пловдив за извършено длъжностно престъпление, днес 24 февруари служители на отдел Икономическа полиция Пловдив при ОДА на МВР Пловдив в присъствието на наблюдаващия прокурор от Окръжна прокуратура Пловдив извършват процесуално следствени действия, претърсвания, изземвания, разпити на свидетели и други в сградата на басейнова дирекция Източно-Беломорски район, град Пловдив, и на други места с цел документиране на деянието. За 24 часа по закона за МВР е задържан директорът на басейнова дирекция Източно-Беломорски район Цветелина Кънева. Припомняме, че тя бе назначена на мястото на Георги Семерджиев, който бе от квотата на реформаторския блок. Семерджиев се бе оплакал, че рекетиран от представители на ВМРО, но сигналът бе оставен без последствие. Смята се, че арестуваната е от квотата на патриотите. Пловдивската полиция е арестувала днес служител на НАП Пловдив с голяма сума пари в себе си, вероятно получен подкуп. Все още няма информация какъв е произходът на парите, съобщи пръв сайтът Blitz. Защо информацията от Пловдивската полиция изтича първо в сайта Blitz е въпрос, който задаваме не за пръв път. От прокуратурата съобщиха по-късно, че служителят е задържан за 24 часа. За сега. През уикенда лавките в Пловдив изглеждаха като треторазредни сергии за мартеници. Нямаше вестници, да не говорим за лотарийни билетчета. Екраните, на които вървеше реклама на националната лотария, бяха помръкнали и сега всичко се разпродава. Фалитът на веригата с почти 2000 обекта е емблематичен. Лавките дойдоха на бял кон и окупираха цяла България. Кметовете козируваха и им даваха най-добрите места. Лавките бързо монополизираха разпространението на вестници и списания, независимо от официалните опровержения. Могъщият собственик очевидно казваше кой вестник или списание може да се продава и кой не може, защото си позволява да критикува тримата шишковци, примерно. Това е и една от причините България да е на 111-то място по свобода на словото. Лавките загинаха закономерно с ликвидацията на Бошковата лотария, от която се хранеха основно. Възможно е фалитът да е бил готвен отдавна и сега да бъдат оставени огромни неразплатени данъци и сметки. В Пловдив фирмата собственик на лавките получи и спирките и трябваше да се грижи за тях години напред. Община Пловдив сега има два изхода от ситуацията. Или да обяви нова концесия за 314 спирки, или да ги отдава под наем на парче. Повечето от общините в Пловдивска област нямат проблеми с използването на винетни стикери. Стана ясно по време на срещата, инициирана от областния управител Дани Каназирева и директора на областната пътна служба и инженер Йордан Калев. В срещата участваха кметове и представители на околните общини, които първоначално имаха въпроси по темата. Според Дани Каназирева, казусът е ясен за кметовете и напрежение в момента няма. Тя припомни, че ако се направи искане към АПИ за отпадане на винетните стикери за определена пътна връзка, то съответната община трябва да се ангажира финансово и с поддържането на съответната пътна отсечка. В областта единствено остава казусът с участъка от пътната отсечка към селата Ягодово и Катуница, където знакът беше преместен. По думите на Каназирева, отсечката попада в землището на община Пловдив и реално община Пловдив трябва да направи искането до АПИ и да поеме поддържането й, което няма да е коректно към жителите на общината.
Постигнахме споразумение, че кметовете на община Родопи и Садово ще пуснат искане до община Пловдив и съответно между тях също ще се подпише споразумение, за да може участъкът от пътя финансово да се обезпечи и да се разпредели между общините. Садово и Родопи, обясни областният управител. Пътните отсечки в другите общини, за които е имало въпроси, остават част от републиканската пътна мрежа и в ангажиментите на областно пътно управление. В изпълнение на Националната програма за овладяване популацията на безстопанствените кучета, община Пловдив стартира на 1 март специална кампания. Тя ще обхване домашните кучета и котки, които са основен източник на нерегламентирано развъждане на бездомни животни. Община Пловдив ще поощри собствениците на домашни кучета и котки да кастрират своите любимци. В нея могат да се включат стопаните на идентифицирани домашни кучета с регистрация, както и собственици на домашни котки, притежаващи надлежно издадени ветеринаро-медицински паспорти. Кампанията ще се проведе в периода от 1 март до 13 декември 2020. Желаещите да се възползват от условията по кампанията от 27 февруари ще могат да получат талон за отстъпка от стойността на манипулацията кастрация на домашно куче-котка. Талони ще се предоставят във всяка от районните администрации по место живеене или в община Пловдив, дирекция екология и управление на отпадъците. За женските кучета и котки отстъпката ще е 35 лева, а за мъжките 25 лева. Собственикът ще доплати остатъка от стойността на манипулацията на място в ветеринарния кабинет. Още по темата в сайта ни по TVLO. По повод появилата се информация в някои медии, че от Камарата на архитектите в Пловдив са изпратили писмо до министъра на културата Боил Банов, в което изразяват несъгласие с идеята да се строи върху разкопките и край понеделник пазара, наши зрители задават различни въпроси. Например, къде бяха пловдивските архитекти, когато се разбра как ще изглежда строежът върху голямата базилика, наречен от пловдивчани кафеза или щайгата? Защо не протестираха, когато проектирането на галерията на Гладстон бе възложено без конкурс? И още един въпрос от наш зрител. Аз ви предлагам още един такъв проект, който е новия мол на Сточна гара. Скоро в пловдивски сайт имаше публикация, че той ще бъде готов до година или кога ще бъде, дай Боже да сме живи и здрави. Това е едно огромно толовище и в този сайт беше написано, че той се разполага до Сточна гара. Питам аз, този автор някога виждал ли е Сточна гара и къде се намираше някога Сточна гара? Сега цялото това пространство е взето от този мастодон. Не искам да си представя какво ще стане с движението, паркирането, купувачи на това огромно толовище. Кому е нужно? Кому е нужно? И къде са архитектите да видят някакво съответствие на това огромно тяло? Това е обем, може би не виждам в Пловдив, с останалата среда на квартал Университетски на района около Сточна гара. Разкрита е мистерията около къщата в Барселона. Екипът на сайта новините Менте разказа играта на испанските си колеги от El Periódico. Благодарение на наед сателит са получени достоверни снимки на къщата, включително на това, което оградата пречи да се види. След многократно увеличение и дигитална обработка е получен качествен кадър на вратата на къщата, на която ясно се вижда табелка – семейство Василеви. Камерата е успяла да проникне и през прозорица и да заснеме поръчителя на компромата – самия Цветан Василев, банкерът-беглец.
Край басейна е заснета предполагаемата любовница на Борисов, но се оказва, че и това е постановка. Ролята на мис Бикини се изпълнява от майор Шевцова от руските тайни служби. Ето я. Испанските журналисти са си посипали главата с пепел след това разкритие. Най-новото откритие в района на Регионален етнографски музей Пловдив е хаман от османския период, 16-ти и началото на 18-ти век. Той беше разкрит при фасадната реставрация на сградата през 2017-та. Проучването показа, че по време на изграждане на къщата на Аргир Куюмджи Оглу 1847 година, сградата на хамама е била вече полуразрушена. На място са идентифицирани три помещения от хамама, разположени последователно едно след друго. Заповядайте на представянето на откритието на 26 февруари 2020 от 17 часа в двора на музея. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши новинарската ни емисия. Ние продължаваме да ви информираме и да коментираме в нашия сайт pot.tv.eu. Търсете ни във Facebook и YouTube. Очакваме ви и там. От новинарският екип и от мен Ивайло Червенков. Приятни часове с нашата програма.